Гледай сега какво правиш. Пускаш си тук, там си вила, най-вероятно, защото си вил каза, че имате. И трябва да сме, най-вероятно работите или в Civil 3D или Drafting and Annotation Workspace. Така, за да вкарате shapefile да ви трябва, влизате в Planning and Analysis. Това става или тук горе от това меню, ако сте си го добавили. Или сега при мен в случая, тъй като съм на 2016, долу имам такъв едно зъбно колело. Влизаш в Planning and Analysis. Така, горе ти се сменя Ribbon менюто. Отиваш на Insert. Даваш Map Import. Не FDL Import, не нещо друго, а Map Import. Така, избираш какъв е типа на файла, който добавяш. В случай ще добавяме Shapefile. Аз сега ще добавя ни данни, дето ни ги бяха давали по иска. Това са някакви кадастрални данни. Взимам Shapefile, давам OK. Сега се отваря едно друго прозорче. Тук ти обяснява как ще се казва слоя. В случая ще се казва как се казва Shapefile. Cut. Ще бъде в ето тази координатна система. Тук, ако вие сте създали някаква координатна система на чертежа, ще бъде изписана. В случая е празно DVG, така че няма. Отиваме на Data. Така, тъй като това е Shapefile, има някакви атрибутни данни, всеки обект. Цъкаш е тук вдясно на квадратчето и даваш Create Object Data. По този начин всичките обекти, които ще добавиш в чертожното пространство, ще си запазят атрибутните характеристики. Ако искаш да видиш какви са атрибутните характеристики на тези обекти, цъкаш Select Fields и виждаш абсолютно всичките поленца. Както и да даваш OK. Ако ще добавяте полигонови обекти, които са затворени, много мисля, че ви е доста по-добре, ако цъкнете ето тази опция Import Polygons as Closed Polylines, тъй като по този начин не добавяш нещо, което е хечирано. Иначе казвам, всичките затворени контури се правят на затворени полилинии, тъй като ако ги добавиш по другия начин, ще стане мазил. Сега то в момента е изписано Processing Objects и тъй като бяха доста малко обектите, автоматично ги е заредил. Отивам на Home, всъщност ще избера един обект, без значение. Избирам един контур, той е в слой Cut и ето тук отстрани са абсолютно всичките му атрибутни характеристики. Като по този начин първо веднъж ще запазваш геометрията и може да си правиш с нея каквото си искаш. Второ, запазваш и атрибутните характеристики към нея. Това е.